Миналата година ние гостувахме на Етара с фестивала и всички казаха, бе, няма да гостуваме повече, но нас трябва да ни гостуват. Така че от 9 издания на фестивала едно беше навънка и повече обещаваме да не го изнасяме навънка, защото целта на този фестивал е да привлича наши гости и туристи в Стара Загора и да показва културно-историческото наследство, това, което е заложено в името на фестивала, чрез виното. Това е едно чудесно партньорство и това се опитваме да го правим. А как се преборихте да го има и да се проведе тази година, предвид на това, че някои от важните фестивали паднаха? Да, естествено, че беше трудно. Няма да навлизаме назад в кухнята, но ние направихме всичко да убедим и организатори, и община, и всички, и обществеността на Стара Загора, че първо ще го правим на открито. Това е най-важното. Това е новото всъщност в формата на фестивала. И ние от всеки проблем се опитваме да минем пред предизвикателството и да намерим нещо ново, да намерим така опорна точка, която да изгражда, да надграждаме този фестивал. Надявам се, че точно това направихме тази година с изнасянето на фестивала навън. Да. Изцяло навън ще бъде, на форума. Изцяло навън, античната улица, там ще бъде построена сцената, там построяваме цял шатров град, в който ще бъдат изложители, така че всичко ще бъде на открито. И сега, подготвяйки този фестивал, видяхме, че точно там му е мястото. Всъщност, изложбените щандове на винарите и на кулинарите ще бъдат точно в дюкяните, така да го наречем, от двете страни на античната улица има остатъци от зидове от дюкяни. Там ще бъдат поставени шатрите и вътре ще бъдат изложители. Тоест, разхождайки се по античната улица, посетителите ще могат да влизат вътре в тях. Сега ние работиме така, че да направим по-комфортно влизането, въпреки че не е много удобно, но е изключително оригинално това нещо и смятаме, че няма друг такъв фестивал в България по този начин аранжиран. По-рано знаете, че беше в античната улица, да, но вътре в музея, където беше относително по-така тясно. Тук имаме широки пространства и пак казвам, това е основното, заради което ние продължихме да работим и надявам се успешно да завършим това издание на фестивала.